На 17 октомври в Националния етнографски музей се откри изложбата "Гласове и образи от България". Как изглежда България през обектива на Мартин Кьонинг? Ще говорим с организатора на експозицията, фотографа Иво Хаджимишев. Добър ден и добре дошли в нашото студио. Добър ден. Много ми е приятно да съм отново при вас. И поводът е много приятен, защото действително изложбата, която беше направена със съдействието на Етнографския музей, те са домакини на изложбата, и на Българската фотографска асоциация, заслужава да бъде видяна и да бъде усетена. Много любопитно звучи. Да, любопитно е. Колкото и странно да ви звучи, Мартин той не е професионален фотограф. Той си е служил с фотографията като един интелигентен човек. Тук трябва да сложа една скоба и да кажа, че едно време моите учители казваха, че фотографията е просто нещо, но не е за прости хора. И Мартин доказва, че един интелигентен човек може, когато добре си гледа работата, да бъде и много добър фотограф. Но той не подозираше изобщо, че неговите фотографии, той не можеше да си представи, че неговите фотографии могат да изглеждат по такъв начин, както в Етнографския музей. Как попада той в България? Фотографиите са правени 60-те, 70-те години? Той попада воден от интереса си към танца, към музиката, към изворната музика. И това го така сближава с брата на Борис Ангелушев, който е живел и работил в Америка. След гражданската война в Испания той емигрира не към Русия, към Америка. Бил е специалист по звук, саунд, в много широко понятие. Мартин е искал да прави записи, да филмира. И тогава брата на Борис Ангелушев го пише едно препоръчително писмо и изпраща Мартин при известния наш график и интелектуалец Борис Ангелушев и Герда. Герда е специалист по танца. Те го представят в Института по музика към БАН и към тогава действащия комитет за културни връзки с чужбина. Изобщо на Мартин му върви, защото попада на точните хора. В комитета за културни връзки с чужбина той попада на една дама, която е помогнала не само на него и на много други, включително и на тук стоящия. Това е Евгения Камова, Жени Камова. Тя по-късно беше български културен представител в Делхи. Ако си спомняте, ние имахме културен център в Индия на времето. Тя е първият директор на този център. Но Евгения Камова имаше и има невероятен усет, и тя е разбрала, че този човек е свясен човек и че действително, представете си един американец 66-та година в България с фотоапарат, с кинокамера, с награ, не винаги по граничните райони. Аз му казвам, Мартин, ако ти не беше попаднал на тези хора, които и разбира се на великолепните етнографии, негови колеги, които го повеждат, казвам, ти сега щеше да излизаш от затвора с една доживотна присъда, нали? Вече щеше да ти е минал срока. Нали? Какво правиш ти с фотоапарат в Родопските райони? Нали? Нека сега за мъничко да му дадем да го чуем. Разбира се, сега ще видите човека. Ще видите за какво става дума, да. Какво вдъхнови да направите филм с български фолклорни изпълнители? Аз работих на Балканите дълго време и бях впечатлен от хората тук. Това са хора, към които чувствам емоционална близост и привличане. Те бяха много бедни от финансова гледна точка, но всъщност бяха много богати с усещането си за света, за себе си, за мястото, на което живеят, и за общността. А що се отнася до мен, аз виждам цялото богатство в тяхната музика и танци. Затова работих тук.
Какво мислите за Валя Балканска и българската култура? Валя е необикновен изпълнител. Когато пристигнах в България през 1969 година, трябваше да направя тези записи със съдействието на Българската академия на науките и Комитетът за връзки с чужбина. Те обаче ми предложиха други изпълнители, които да изпеят песента на Валя. Но ние бяхме чули вече през 1965 в Копривщица и настояхме за Валя, въпреки че тя беше още малка. Още веднъж настояхме за нея. Нейното изпълнение е забележително. Тя е виртуозна изпълнителка и заслужава гласът и да лети с космическата совалка Voyager. Какво е отношението ви към настоящото състояние на световната музика към съвременната етномузика? Много години управлявах NGO в Ню Йорк. Това е организация, която издирва, документира, презентира и продуцира видеоклипове с емигрантска етномузика и танци. Когато започнахме да се занимаваме с това през 60-те години, никой не ни обръщаше внимание. Сега е много популярна организация. Етнотанците и музиката в момента е нещо, което се цени от все повече хора. Сега музикалната среда е много по-различна. Как се чувствате сега в България и как се отнасяте към съвременната българска поп-фолк музика? Чалга? Ако трябва да съм откровен, чалгата не е сред любимата ми музика. Работил съм с Иво Папазов и Юрий Юнаков и мисля, че тяхната музика е наистина впечатляваща. Каква музика? Забележителна е с това, че е една осъвременена форма на етномузиката. Но те са впечатляващи изпълнители. Чалга музиката не докосва душата ми, не ме трогва. Хората, които аз записвах тогава, бяха такива, които ме вълнуваха, които чувствах емоционално свързани с мен. Но това все пак е въпрос на личния ми вкус, а различните хора харесват различни неща.